Земетресение разтърси Нова Загора и областта тази сутрин. Първият трус е бил с магнитуд 4 по скалата на Рихтер и усетен и в областите Сливен и Ямбол. Оплашени ли са хората и какви са последствията, ще ни каже сега Димитър Иванов, който е в Нова Загора. Здравейте! Силните трусове са били два. Първият от тях в 10 без 15 е усетен най-осезаемо от хората тук. Те разказват, че са чули истински тътен и са се изплашили, защото са започнали да падат предмети от различни секции и места в домовете им. Всички институции в града, общината, всички училища и детски градини са били своевременно евакуирани, а учебният процес е преустановен. Най-сериозните щети са по музея в града, от който е паднал половината от единия комин. Има и паднали мазилки в други сгради. Малко преди 10, хората в Нова Загора чуват силен тътен, а предмети започват да падат. В училищата реагират бързо, въпреки оплахата си. Колегите усетихме кой е главоболие, кой е замайване, кой му се подкозиха краката. Паднах чина. Толкова ли беше силен този трус? Да. Всички деца са изведени навън за час. Ситуацията се повтори и след обед, когато беше усетен вторичен трус, а родителите пристигнаха притеснени, за да приберат децата си. Сега наистина много силно. То просто се чу и шум и неща почнаха да падат. Доста силно беше. Евакуирани са и служителите в институциите. Започна много силно да пука, да бръмчи и да бучи в сградата бетона. И веднага сигнализирахме по всички кабинети и цялата администрация напусна сградата. Коминът на градския музей е най-сериозната жертва на труса. Паднала е и мазилка в друга общинска сграда. Пострадали хора няма. Освен в Нова Загора и Сливен, земетресението е било усетено и във всички съседни области. Димитър Иванов с информация за земетресението в района на Нова Загора.